Добър вечер, дами и господа, само да проверим дали се чуваме. Чуваме се. Първо, преди да започна, една кратка и малък офтопик. Бих искал още веднъж вашите аплодисменти за Мила Гергова. Рядко се случва някой парче от 30 секунди ме трогна толкова. Така, днес ще си говорим за най-различни неща. Това, което аз искам да направя днес, е да ви покажа на една инициатива, която започнах преди няколко години, която набира лавинообразна скорост, от която всеки един от вас би могъл да се възползва и би могъл да извлече най-различни неща. От една страна има различни ползи от гледна точка на собствено развитие, различни качества от сорта на говорене пред публика, критично мислене и така нататък. От друга страна, ако искате да се надъхате да видите къде са лидерите на България днес, това е място, където ще ги намерите. Нека да започнем много набързо, да се представя. Аз се казвам Гриша. И от една страна, както вече бяхме споменали, аз съм техническо лице в една софтуерна компания. Работата ми е да презентирам, да продавам, което няма да направя днес. Това, което ще ви... Инициативата, в която ще ви поканя, тя е по-скоро нещо, в което може да се включите безплатно. Единственото нещо, което трябва да направите, е да инвестирате малко част от вашето време. И аз ви гарантирам, че възвръщаемостта ще е многократна. Друго, което правя, е с тия страхотни хора, и не само с тях, нарастваме като бройка, пак повтарям винообразно. Започнахме една инициатива, която се казва Асоциация Дебати София. Това, което правим с тях, е развиваме програма Дебати. Сега, моля ръце горе, кой е присъствал на състезателен дебат или участвал в него? За тези 4 човека, които вдигнаха ръце, ще ни изтърпите малко да обясним на останалите за какво става дума. Така, дебатите са академична дисциплина в неформалното образование. Те съществуват в цял свят, във всички или много голяма част от университетите и училищата. Това е една ролева игра, която имаш различен брой дебатьори, които заемат различна позиция спрямо някаква тема, която им е поставена. Хубавото тук е, че не е задължително те да вярват в темата, т.е. в тезата, която трябва да защитават. Може да се върли противници на нещо, обаче да трябва да го защитават в рамките на този дебат. Тяхната цел в рамките на състезанието е да спечелят, естествено. И тук се случва следното нещо, че това води до една емпатия, т.е. те трябва да се поставят в обувките на хората, които наистина вярват в тази теза и да се опитват да ги разберат, да се опитват да измислят аргументи, които са достатъчно добре обосновани, да имат достатъчно стабилна логика, да има доказателства, които да подкрепят тази логика, да ги представят по убедителен начин пред публиката, така че тя да им повярва. Съответно съдиите, които трябва да гласуват за тях след това. Това правим ние с тези хора. Те също се тренират на активно слушане, така че това, което ти говорят, да можеш да отделиш кое е същината, кое е плявата и да фокусираш вниманието си и да адресираш точно това, което е най-важно в този дебат. Също нещо, естествено, тренират се и презентационни умения и стил на презентиране. Това правим ние с тези хора. Надявам се това да внесе малка яснота какво представляват състезателните дебати. Така, това нещо съществува по цял свят. Има най-различни състезания, има страхотни хора, които се занимават къде ли не. Може би част от тях сте забелязали в нашите доброволци тази вечер. Виждам само прожектор на Руми, със сигурно си там. Това нещо, което може да срещнете навсякъде, тук са хора, които ще срещнете, които се занимават не само с собственото си развитие, те един вид малко като алхимията се занимават с това, че когато обогатяват себе си, обогатяват всичко наоколо. И за това искам да говоря тази вечер. Вечер? Тъй като те... Този път е обвързан с образованието. Искам да започна с един цитат от един приятел. Той завърши наскоро MBA в Хълт университи, който е доста престижен университет в цял свят представен, и започна работа в една доста силна финансова организация в България. Това, което той каза, че държава, която не инвестира в образованието си, обрича своето бъдеще на гибел. Сигурна гибел. Което, за съжаление, е доста вярно. Знаем го... Тази физиономия е добре позната. Когато те карат да застанеш, да назубриш един материал, дали е в университета, дали е в училище, на всички не се е случвало, ти трябва да го назубриш, след това да отидеш пред един професор, да го издекламираш така, както някой го е казал. Нямаш право на интерпретации, нямаш право на собствено мнение, тъй като това там го пише, аз ти изпитвам на това, което е написано там, ти трябва да ми го кажеш така, както е.
И това е нещото, което, за съжаление, тренира овчици. Овчиците са едни такива създания, които можеш да ги сръчкаш с гегата, да им кажеш къде да ходят и те ще правят това, което кажеш. Затова, за съжаление, по този начин се тренират едни субконтрактори или изпълнители, това е любима българска дума служители, което малко наподобява на робите в Древен Египет, но това е нещо, което се тренира по този начин. Хора, които не мислят, хора, които изпълняват това, което им кажеш, хора, които заместват празните пространства с думички, които са споменати някъде, или просто заместват хиксовете с някакви цифрички, които някой им каза. Ако ги поставиш в ситуация извън този контекст, те не знаят как да реагират. Хората, които не са такива, които искат да мислят и могат, за съжаление правят ето това нещо. И това е нещо, което моят приятел ми каза. За съжаление, мислещите хора напускат страната. И аз му казах, знаеш какво? Прав си, ама не си прав. Защото има едно нещо, което на много хора им е под носа, обаче не го виждат. Тъй като за да го видиш, ти трябва да си инициативен, да се буташ в най-различни мероприятия и просто да попаднеш на него, къде е късмет, къде е карма. Сега не знам, хората го разбират и наричат по различен начин. Това, което на мен ми се случва от доста време да го търси това нещо, още откакто съм малко, още откакто съм в училище, и моите приятели винаги това, което коментираха, като свършим тия трудни часове, къде ще отидем, в кое кафе и така нататък. Когато бях в университета, в така прословутия технически университет, моите колеги и приятели бяха, къде ще отидем тази вечер, какво партия има и така нататък. Аз съм последният човек, който е против тия неща. Хората, които ме познават, го знаят. Обаче дали е само това нещо? Има нещо, което винаги съм търсил, което е едно предизвикателство извън това да излезеш някъде вечер, хубава музика, приятели и така нататък. Нещо, което да те ангажира емоционално и интелектуално. И това е нещо, което най-често се случва да попаднат на него по случайност. Моята случайност беше, аз просто чудех се, има ли живот на тази планета, къде са тия хора, които са будни, които мислят за нещо повече от това, как да намерят едни пари да се напият тази вечер и така нататък. И започнах да се занимавам с какви ли не неща. Попадах на най-различни семинари, най-различни срещи, най-различни клубове. И попаднах на супер интересни хора. Човек, който ме запали по дебатите, ми каза, пробвай, в технически университет има едно такова нещо, клуб дебати. И аз се викам, да, някакви снобари, костюмари, дето се готвят за парламента и си чешат езиците, се тресават въздуха и така нататък. Като цяло, първата инициатива с дебати ми беше парламент, с което... Тотален мрак. Викам, не, това не е за мен. Обаче пича, който ми го разкажеше това нещо, изглежда е по този начин. В смисъл, той в момента е сноуборд инструктор на Добринище. Той е един такъв русоляв характер, с една усмивка до ушите, който като почне да ти говори такъв... Това, което говориш, това, което е моята асоциация, тотално нямат нищо общо. Така че, що па да не пробвам. И отидох там и се запознах с страхотни хора. Това, което ми се случи, е да разбера, че това е нещо, което го има по цял свят, което събира уникални хора. То било имало формати, имало правила, имало съдействане, имало оценяване, имало обучение по това нещо. Освен това, имало състезания, които са локални. В София в момента тече такова състезание. Има национални. Има международни състезания. На предишното, което ние организирахме миналото лято, събрахме хора от 13 държави, които всеки един от тях аз гарантирам, че може да ви стане приятел до живота, тъй като тия хора са уникални. И това е нещо, което мене ме сломи тотално. Аз бях, къде бяхте през целия ми живот до сега, бе хора. Това, което се случва, е, че ние разбрахме аз за себе си и моите приятели разбрахме какви са ползите от дебатите. Започнахме това нещо да го... Казахме си, може да направим нещо по въпроса. Можем да направим нещо за хората в училища, университети, които да им помогнем и на тях. Ние бяхме поканени, пак случайност или не, да присъстваме на едно състезание да съдействаме в Шумен, където аз бях свидетел как 16 годишни говорят такива неща, които от моите връстници аз не мога да чуя в ден днешен. Идеи и такъв изказ, които аз, когато свърши, да речем, съответния кръг, аз иска да си скъсам листа и казвам, хора, искам rewind, искам това нещо да го чуя пак, защото не мога да повярвам, че излиза от вас, вашата уста. И такива хора, там имаше 51 на брой. Оказва се, че не са единствени. Оказва се, че в България има страшно много такива хора, които искат да се развиват, искат да развиват нещата около себе си, интелигентни, будни младежи, които като започнат да говорят, ти не можеш да повярваш, че тия хора наистина съществуват и ги срещаш.
Има ги навсякъде. С това се занимаваме ние, организираме подобен тип мероприятия, подобен тип обучения. Това е нещо, в което може да се включи абсолютно всеки. Хората, които ще срещнат там, аз съм сигурен, че след една такава среща, лично последната ми такава среща беше вчера вечерта, част от хората, които участваха, присъства в тази зала. Всеки път, независимо как ми протекла седмицата или деня, това е нещо, което аз съм вау. Надъхваме и това е нещо, което ме кара да продължавам напред с тройна сила. Това са все мероприятия, които се случват. Края на месеца има едно, което ще събере над 300 човека в Велико Търново. Аз нямам търпение да го дочакам, най-вече заради хората, които ще отидат там. И нещо, което на мен ми дойде като заключение за цялото това нещо е да кажа на този моят приятел, човече, знаеш какво? Аз няма да убеждавам в каквото и да е днеска. Ела и виж, после ще си говорим. Защото бъдещето и лидерите, които ти търсиш, които кажеш, че заминават, те са там. Ела и виж, безплатно е, само ще ти коства малко време. Там има някъде живот на тази планета. Ако искате да се присъедините и да видите за какво става дума, заповядайте при нас.